21 градуса беше максималната температура днес в Шумен. Утре ще е облачно и дъждовно, със слаб до умерен северен вятър. Значително ще се захлади, като максималните температури няма да надвишават 13-14 градуса. Минималните също ще бъдат значително по-ниски, между 3 и 5 градуса. В сряда ще е слънчево, но още по-студено, с температури между 1 и 10 градуса. Четвъртък ще е слънчево, но минималната температура ще падне под нулата.